И здравейте хора, аз съм Мартин и днес ще оценяваме копикатовете на Brawl Stars. Де факто фалшивите Brawl Stars, които ви излизат на реклами. Между другото, преди да почнем, искам да ви покажа моите браулери. Ето ги. И в коментарите напишете колко съм от 1 до 10, като купите, и така да вече да започнем да оценяваме. И влизаме в първата игра, която се казва Bubble Class. На руски език. Какъв е този гълъб? Някакви подаръци. Каквото е Among Us с голяма задница, бойци, всички са заключени. Стив Майнкрафт като пасе. Bubble Jump, дайте да го видим. Това е много яко, помежду за другото хора. Айде. Да. Главно меню. Bubble Run. Трябва да събираме монетки и джемове. И хора, на мен не ми се получи на това. Дайте това нещо. От това Пакман. Само дето тук няма. Някакви хора. Това на някакви хорици тук ми издирват. Айде, бе! Ще стане купка при тях. Музиката. Отлично да... Музиката. Мисля вече, че е достатъчно на това. Ама сме играли това нещо, което е копия на Flappy Bird. Ето да преминаваме към следващата игра. И следващата игра е Brawl Stars, но с мемета, с обичайните герои. Ето. Ето. За тези герои. Гигаче. Това ще са голи. Шлопа. Уизики. Егман. Давайте да поиграем на тази меме Brawl Stars. Okay, let's go. Това е истинската Brawl Stars. Това е подобие на Gem Grab. Обаче трябва да събираме бутилки. Това е много яко. Къде съм аз? Къде съм аз? Не губим.
and see you again. Yo, why did you do it? Here I am. Да ти вземем тая бутилка. Това е много трудно за стреляне това. Това вече искам да губим защото мръзна това миндра. Та игра е бокс, нещо си там, симулатор и тук ли е? Просто да напишем някакви рандом букви. Гледайте да напишем просто някакви рандомни букви. Гледайте рекламуват. Те да храним. Нищо. Няма достатъчно монет. О, what the fuck. Какво е? Безплатно? Няма много рекламират. Много тъпа това, много тъпта игра. Така че 0 от 10, даже не 0,5 от 10 давам на това. А на оная миналата ми Brawl Stars готина, но и давам 7 от 10. По-миналата Bubble Class 9,5 от 10 и преминаваме към хака на Brawl Stars. В хака на Brawl Stars няма толкова много за приказване. Буквално всичко е едно към едно. Всичките герои са ми включени. Hypercharge, ти, Max Level, ето виждате Леон. Виждате Леон. 25 ранг е. Аз го апгрейд. Тук има всички скинове, които... Какво? Какво беше това? Роботизираните скинове намалява за 50 джима. Да, бе, да. Да, бе, да. Ето този. Дайте да поиграем малко с Спайк. Не. Ще играем с Леон. Или да играем с Динамайк. И мен на Динамайк кой скин много ме кефи? Мен лично ме кефи ето този. На Мортис. Любимия скин на Мортис ми е този. Но и е този е също готин, но този е против. На Кроу много ме кефи е този. Близнаците имат един скин, дори два скина даже. На Спраут. В принцип този ме кефи, но дайте го взема. Даже сега ще го сложа. Фално на Едгар в реалната Brawl Stars, моята, имам го Hypercharge, имам му и този гадет май не ги знам. Но дайте да видим истинската Brawl Stars най-вече. На тази няма какво да говорим, направо 10 от 10. Така хора, ето е истинската. Като полех малко по-рано, да имам Hypercharge, имам единия Power, нямам Gear, така че вече Dynamite нямам Dina Jumper, но мен не ми трябва. Ето ги героите, Bull с Hypercharge, Shelly, Max Power. Вие взехте ли ето този скин на Squad Buster? Shelly на мен направо много як. Този скин на Dynamite буквално го пакнах от едно Legendary яйце. И така рандомно го отворих и ми се падна. Това не имам най-редките скинове. Този скин на Piper и Бъс. И имам черният Бъс. А за преди
Може преди Мегапик да отворите яйца и най-накрая получите синия скин бос. Наколо имам сумати скинове бутони. Ето ги. Ринку. 22 ранг. И това беше днескашния клип, хора. До другия път.